При засилено полицейско присъствие, стотици българи от двете страни на границата почетоха в Скопие 95 годишнината от смъртта на Мара Бунева. Панихида бе отслужена в църквата Свети Димитър, в близост до Камен мост, където на 13 януари 1928 година Мара Бунева прострелва Велимир Прелич, след което и себе си. Шествието на участниците в отбелязването на годишнината от смъртта на Мара Бунева се отправи на няколко групи към паметната плоча на революционерката, която е поставена в близост до Камен мост. Събрали сме се на мястото, на което през 1928 година Мара Бунева преминава в безсмъртието. За съжаление, идеалът на революционерите от онези години, като Мара Бунева, целият ни народ да е обединен, все още не е осъществен. Днес идваме да се преклоним пред една българска героиня и да кажем, че докато има памет, ще има и България. Заяви в словото си лидерът на Възраждане Костадин Костадинов и призова за минута мълчание в памет на Мара Бунева. Сред присъстващите на възпоменанието бе и евродепутатът Ангел Джамбаски. Вечна памет на Мара Бунева! В годината на 130-та годишнина от създаването на Организацията на македонските и тракийски българи и 120 годишнината от избухването на Илинденско-Преображенското въстание се събираме на Кея на Вардар, за да отбележим паметта на велика българка и да окажем помощ, подкрепа и защита на нашите братя българи тук, заяви евродепутатът Ангел Джамбаски. По време на възпоменанието бяха положени венци и цветя на лобното място на революционерката.